Време е за традиционната ни петъчна спортна рубрика. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта Go.bg. Здравей, Веско! Здравствуйте! Насочваме се към поредния провал на Пари Сен-Жермен в Шампионската лига. Тази седмица парижани бяха отстранени от Реал Мадрид. Какви са коментарите, реакциите и къде се нарежда този провал до другите гръмки провали на ПСЖ? Да, за поредна година ПСЖ претърпя крах в Шампионска лига, след като беше елиминиран още на 8-ми на финалите в турнира на богатите и за пореден път няма да успее да покори европейския връх. Този път парижани имаха предина от 2-0 срещу Реал Мадрид, но хетрик на Карим Бензема само за 17 минути ги лиши от голямата мечта. Това е едно от най-срамните отпадане на ПСЖ предвид класите и представянето на двата отбора в момента. Но нека си припомним и останалите подобни случаи. През 2014 година в Париж Челси беше победен с 3-1, в Лондон домакините вкараха в 87-та минута чрез Дембаба за 2-0 и се класираха на полуфиналите с правилото за гол на чужд терен. През 2017 година е най-болезненият случай за ПСЖ. Много добре се спомняме тогава. Барселона беше разгромен с 4-0 във Франция, но на реванш гостите допуснаха 3 гола между 88-та и 95-та минути и бяха елиминирани след 1-6. През 2019 година ПСЖ пък спечели с 2-0 на Олд Трафорд и вече се виждаше на четвъртфиналите, но в ответната среща през него Кимбепе направи нелепа дуспа в 94-та минута, от която Маркъс Рашфорд не сбърка и прати Манчестър Юнайтед в следващата фаза отново с правилото за голове на чужд терен. В своята европейска история ПСЖ, разбира се, има един финал, спомняме се го преди 2 години, загуби от Бар Мюхен с гол на своя юноша Кингсли Коман, който между другото изтръгна от Париж като свободен агент и вкара срещу родния си клуб в най-важния матч в неговата клубна история. Веско, колко пари бяха похарчени в ПСЖ за нови футболисти, откакто катарците купиха клуба през 2011 година? Сумата е впечатляваща почти. 1 милиард 500 милиона евро ПСЖ похарчи за този период за нови футболисти. За сравнение, продажбата на играчи не надхвърля 500 милиона евро. Интересното е, че за тези 11 години управление на катарците само през един трансферен прозорец ПСЖ е продавал футболисти за по-голяма сума, отколкото е купил. През сезон 2019-2020 са привлечени състезатели за 95 милиона евро, а продажбите са за почти 106 милиона евро. В Go.bg сме приготвили доста интересни таблици с трансферите на ПСЖ по времето на катарците. Там може да се видят и 5 най-скъпи входящи трансфери, изходящи трансфери на клуба. Ще разкрия, че най-скъпият трансфер на ПСЖ е Неймар за 222 милиона евро. Това едва ли занада за няколко. До ден днешно това е най-скъпата сделка в историята на футбола. Иначе най-голямата изходяща сделка на ПСЖ е за Гонзало Гедеш, който през 2019 година беше продаден на Валенсия за 40 милиона евро. Отново разликата е драстична, 222 милиона евро срещу 40 милиона евро. Между другото, интересното е, че в таблицата за изходящи трансфери може да се откриемето и на легендата Роналдиньо. Разбира се, в тази статистика не влиза Лео Меси, който през лятото беше взет като свободен агент от Барселона. Веско, каква е ситуацията след като Роман Абрамович обяви, че продава футболния клуб Челси? Откоряват ли се вече сериозни кандидати да купят отбора? Откоряват се кандидати. Ситуацията на Станфорд Бридж е наистина изключително динамична. Вчера беше наложена поредна санкция върху Абрамович, съответно, която засяга и клуба. В момента Челси не може да продава билети за домакинските си мачове, да подписва с нови играчи, трябва да се затвори клубния магазин. Всичко това е следствие на факта, че Абрамович беше добавен в списъка с санкции на Обединеното кралство. Той не може да извършва абсолютно никакви сделки с граждани и негови фирми, което означава, че планът му да продаде клуба от Западен Лондон в момента изглежда практически невъзможен. Статутът на Челси като значително културно богатство означава, че клубът получава специален лиценз, с който може да продължи да играе мачовете си, но ще бъде лишен от абсолютно всякакви печалби. В момента само феновете, които притежават абонаментни сезонни карти, ще имат право да присъстват на мачовете. Също така Челси за момента не може да привлича нови футболисти. Разбира се, до лятото има време, когато отвори
летния трансфер на прозорец. Добрата новина за Челси е, че за момента футболистите и персонал ще могат да получават заплати. Буквално преди часове говорителя на Борис Джонсън заяви, че ситуацията с Челси ще бъде специално разгледана, за да може евентуално да се направят компромиси и да се стигне до продажба клуба. Всичко се променя с минути и ние следиме с огромен интерес темата в GoBG с бъдещето на Челси. Благодаря ти много за тази информация. Четете повече спортни новини на сайта GoBG. Това беше колегата Веселин Коларов от сайта GoBG.